Договорът за ремонт на 9 км от отсечката ловеч строян карнаре обходния път на Ловеч, вече е подписан. Проектът ще бъде финансиран с 14 милиона и половина лева. Строително-ремонтните работи ще стартират при подобряване на метеорологичните условия. Второкласният път осигурява най-кратката връзка между Плевен и Ловеч, свързвайки двата областни града и е в основна пътна комуникация към фериботния комплекс Никопол-Турно-Магореле на река Дунав. Ще бъде направена цялостна подмяна на пътната настилка, подобряване на отводняването и нова хоризонтална маркировка. Планира се да бъдат поставени нови пътни знаци и ограничителни системи. Ще бъде възстановена хидроизолацията на тунела пред 43 км, подмяна на съществуващата предпазна ограда и ново енергоефективно осветление. Ще бъдат ремонтирани и 7 съоръжения подлези и надлези. Със средства от Европейския съюз през тази година ще се ремонтират и 21 км от пътя между Плевен и Ловеч.